Здравейте хора, часът е... Още не съм се научила. 8:50, давай, че и до човека. 8:50 и таксито ни идва, отиваме към летището и летим към Палма. Наистина не знаех колко е часа. 8:50. Добре, че съм аз да правя някакви синематик кадри. Иначе нито Бог ще видите, нито нищо. Като стар пушач, който пуши Малборо тъмносини стоп. Но не пуша. Просто бях леко болна. Той леко се притеснява, както винаги преди полет. Много е тъмно. Добре. Влизаме вътре. Оставям ви, за да минем проверките. Ще хапнем ли? Да, чакам да се наместиш камерата, съм доста гладна. Аз си взех, Валя ми взе баница с шунка и кашкавал. Бекон. Добре, с бекон и кашкавал. А ти имаш? Аз взех костическа. С масло и нормална. 6,85 е едното. Това е 6,75. Не, това е 7,50. Това е... окей. А защо твоето е повече? Защото просто е цъкнал повече грам. Айде, пробвай. Любимото на всички да гледат как някой яде храна. От вчера. 100%. Ема не е сигурно много лоша. 3 от 10. 3 от 10? 3 от 10. Аз ти казвам, дръж сега Марията. Значи миналия път пътувахме за Краков и пак ядохме тук и Валю си взе 2 вида баница и съм сигурна, че това беше хубавата. Добре. Леко е схвърмо на летището. Имаш чар. 3 от 10 е моята. Твоята колко? 7. Не, много е. 4 5. или 5. Кофти. Просто от вчера. Моята поне от вчера. Силно така се усещам. Със себе си тръгваме с Валя. И айде, нали, си ходим се разходим и след летището. И викам, бе, нещо ми липсва. Куфара си забравих. Майко. Какво да кажа? Викам, нещо ми липсва. Още не сме тръгнали. Вече кафиш. Чудя се дали да си взема кафе. Или като стигнем да пия с Валя. Или да пия 2 пъти. Между другото, да съм на летището ми е едно от любимите неща от цялото пътуване. Просто вайба е друг, защото тъкмо почивката започва. Минахме проверките, най-големия страх на Вало и вече е добре. Вече може да говорим. Да, общо се притеснявах дали ще минем с багажа, но минахме. Всичко е 6, така че няма проблем. Ще видим самолета, айде. Седя до прозореца, не че ще го гледам през него, аз ще заспя преди да сме тръгнали. Да, може. Това ни е статива. Статива. Аз имам друг статив и вчера отделих може би 2 часа плътне. И не го намерих. И сега сме с това малко. Реално този също е удобен. Да, само ти се направя, да ти обясня. Може кадрите просто понякога да са леко криви. Да. Но се така. Какво ми се падна? Наистина. Ще е ротейтна. Сериозно ли? Спечелих. Тръгваме. Не, че ще го гледам през него, аз ще заспя преди да сме тръгнали. Значи, опитахме се да спим и не се получи очевидно, но пък хубавата новина е, не знам дали се чувам, че имаме едно момченце, което ни позна и ни донесе подарък. Малък тик-так. Благодаря. И после се разбрахме, като слезем да си направим снимка и видео за спомен. Ето хора, кацнахме, дойдохме с бусчето до фирмата, от която сме си рентнали кола. Косата ми е
Няма да казвам. И аз отново, както всеки път, като пътуваме някъде, имам проблем с мобилните данни. И сега се опитваме да ги включим. Дай, Валю чака. Това е количката ни. Цак. Цак. So cute! Всичко е наред. Платихме още една такса, 100 евро за млад шофьор. И да, вече всичко е 6, има мобилни. Отиваме сега да си вземем кафенца и може би нещо за ядене. Сетихме се, че има такова. Абе, от 2 до 4 нищо не работи общо взето и идваме в Lidl да вземем някакви неща. Вътре няма справо сме. Валю, хора, само ми убива вайба от сутринта. Ема Взехме си кафета, вече тръгваме към Airbnb-то, то е на 30 минути. Така че, когато се настаним, той има доста време, докато се настаним. Май сме на време. Да, или ще отидем точно когато трябва. Ще направим тур от там и ще ви покажем какво си взехме от Lidl. Знам, че много искате да видите. Ти да кажеш нещо? Не. Хора, аз малко да се включа. Току-що стигнахме, по-скоро аз стигнах, оставих Ивана с багажа до Airbnb-то и само видя дали тук мога да паркирам. You are here. Мога ли да паркирам според вас тук? Това е Public Money нещо се. Абе, Money бе, мога. Тук съм. И да. Отивам сега при Ивана, че е с целия багаж оставена до Airbnb-то. И да, общо взето днеска на мен беше много напрегнато, както и... Ай, що съм толкова тъмен бе? Така да, бях стигнал до... Ето ама Пепко. Найс. Днеска беше малко напрегнато на мене, защото имаше много неща, много спънки. Рента кара глупости, но успяхме, платихме се просто и успяхме, взехме го, което не е никакъв проблем. И да, имаме червено биджу, гледайте натам. Мега яко кабрио, много готин. Буквално в момента има хора, преди 10 минути нямаше дикаре хора, от 2 до 4. Тук е сангрия, ке паса, не знам, ще паса, няма паса. Окей, стигнах до Ивана, и това трябва да е Airbnb-то ни. Ето е Ивана, вижте как я зарязах. Аре, естетик. Може ли да кажа нещо? Хората минават и си правят, опитват се да си направят естетик снимки обаче. Така ли? Да, и не могат да снимат цялата улица заради това. 5 минути. И аз искам да съм естетик, но това е нашия естетик. Айде, сега ще направим бум тур. 3, 2, 1. Знам, че е крънч. Но това е нашия дом за следващите 10 дни. Имаме мега яка, покажи я. Да. Може малко да гори. Със сигурност. Малко гори, извиняваме Нищо се. не се вижда. Окей, се тая. После. Да, но това е нашето Airbnb. Това е хола. Тук имаме също едно прозорче. Ето така. Ето така. И много съм кифла. О. Себус. Не знам как. Себус. Нищо не знам на испански. Мансанас. Мансанас! Напишете, знаете ли какво е мансанас? Ето тук, не в хола. Ето така. Цък. Много уютно, много приятно. Намирам се в много стара част на Майорка. Взето е... Как казваше? Паенсе. Паенсе. Местеника, което има 2 лъта и кратко. Паенсе. О, тук не сме отворили. Добре, айде, държа. Държа. Гледайте. И леглото се оказа малко по-малко, отколкото изглеждаше, но е супер. Буквално е като вкъщи, между другото. Всички Airbnb-та, буквално където сме били, изглеждат огромни. В Лондон, помниш какво беше? Да. Те ги снимат и ги експозират. Това е за дрехи. Найс, добре.
После ще си оправим багажа, който е ето тук, между другото. Да. Просто да не е разхвърляно. Да, това е спалната, тук имаме мини кухничка. Оп. Добре са. Кухничка имаме. Купихме се от Lidl крем за да не почернява. Слънцезащита, детска. Детска. Слънцезащита. Аспиратор, фурна, хладилниче, в което имаше 2 студени коли. Да. Бонус точки. Бонус. Тук имаме чини, чаши. Между това е супер интересно, всички обичат да гледат това. Чини и чаши имаме. Кош е разделен между, знаеш ли? Да, видях, имаше такова оставено стъпки. Разделене. Тук горе е, ще покана бързо кола. Не. Тук горе имаме една схема, дето никъде нямаше, гледайте какво крипи. И тук имаме ето това. Имаме бойлер. What? Това ме стресна. Имаме тук бойлер, пералня. Беше малко гадно. Тук се случва магията. Вече между другото я пробвах. Супер е. Само че е много топ. Много е задушно тук. Наистина. Че е супер банята. Болнически светлини. Да. И тук ни е малкото дворче. Да. Обзето. Добре, не става. Не става. И да. Това е от румтура. Цяло доста готино. Сега ще се оправяме и ще ходим на плаж. Часът е 5:40. Окей. Буквално сега се ходя на плаж. Да. Аз към по това време ходя на плаж. Супер е Airbnb-то. Тук сме 10 дена, после се местим. Да. Друго. Другото Airbnb е много по-яко. Пред това е много яко, Да, това е супер. но другото също е яко. Мен ме кефи гледката и че сме на високо. Вече сме на плажа. Ето така изглежда. Балю вече плува. Хареса ли? Много е яко, хора. Наистина. Просто е много яко. Водата е топла, прозрачна. Ма такова се едно от мивката вкъщи. Има нещо, такива риби Отивката има. вкъщи не е много прозрачна. Такива риби има. Не в Шумен. Къде е харпуна? Веско, къде е харпуна? Да, единственото днес, ама това е защото ние дойдохме просто да си направим първия плаж, че не можем да влизаме двамата, понеже има много хора навсякъде и не може да се оставим нещата. Но утре ще отидем на плаж, на който ще ни е по-сейф и ще влизаме двамата. Но сега сме тук просто да се отчетем. Да, мен се ходеше. Много добре, добро решение взехме. Аз се чудих малко. Окей, след малко се тръгваме. Валю влезе във водата, но аз не съм. Затова сега отивам. Тоест преди малко влязох, обаче много ми беше студено. Стига. Валю, не е студено. Глупости не е студено. Сега няма да потапям камерата, защото е с филтъра и малко е мръсно. Малко. Добре, някакви много гадни неща. Добре, тук се оправя. По-добре от преди малко. Може би преди малко се филмираха, защото е доста приятно. Ето ги бабите. Добре, отиваме по-навътре. Jellyfish! Okay, thank you. Yes! Okay. Thank you. Хората ме предупредиха, че има медуза. Мале, миличките, добре, че ми казаха. Чакайте да ви я покажа. Ето я. То и да ме такова медуза, не мисля, че правя се на интересно, обаче ако ме ожили, няма да ми е много забавно. Ще плуваме в други ден. Утре. Просто този плаж е много такъв. Тук има хотел, има много хора и те явно си хвърлят бекуците, защото е доста мръсно. Трябва да се влезе по-навътре, обаче с камерата не ми се рискува. Видях медуза и я снимах. Вкара го под водата? Не, отгоре. Едни хора ми се развикаха. Снимаш ли? Не, викат jellyfish. И беше голяма. Най-големият страх на Йоан. No проблем. Окей, хора. Човека се научам към окей, хора. Окей, хора. И ще се видим еди си къде. И ще се видим в нас. Много обичам да ви говоря.
Нищо днеска не сте забелязали. Но днеска е първи ден и занимавах се други неща. Ти енджойваш просто. И аз. Нещо. Аз енджойвам също, да, ама. Нещо влезе в кото. Милички. Плачеш ли? Защото сме тук. Не влезе в кото. Направихме един бърз плаж. Беше много добре за набързо. Отиваме сега до Lidl отново. Да вземем някакви неща, май. Трябва да минем. Да. И се прибираме да фърдаме душче набързо. Фърдаме едно душче и отиваме да хапнем. Нали? Да хапнем. Добре, това го снимам за втори път, защото беше на някакъв мод камерата, ето не ми хареса. Общо взето, живеем ето тук. Дойдохме да хапнем с Ивана. Седнахме на първия ресторант, който имаше пица, защото другите просто... Аз ще остана гладен. Ивана има какво да яде. Изглеждаха много добре. И този изглежда много добре. Аз нямам претенции. Яли сме цял ден само Валю е на 2 круасана шоколад. Аз съм яла някакви гадни закуски. Не бяха гадни, но закуски от Lidl смисъл. Да, общо взето ядохме на крак, Да. защото... Ние сме спряли днес. Да, 8 часа излязохме от вкъщи и 4 часа влязохме в Airbnb-то. И отидохме на плаж. Да. И не сме яли нищо, дойдохме да ядем просто. Хайпа ни държеше и усетихме вкъщи вече, че обедняваме. Аз цял ден усетих, че съм гладен. Аз вкъщи усетих, че обедняваме. Да, аз взех чаша вино. Аз си взех готината рокля. Ивана е с готината рокля, верно е. Готина съм стига и с новата ми ластичка, която... Ле. Най-красивата. Всичко Наистина. сборява. Най-красивата ми жена. Ми жена... Единствената ми, тоест... Много е приятно. И се тръгнаха повечето хора и сега сме само двамата и 2 жени зад нас, които Да. се смеят с богат смях. Общо взето май седнахме. Ние в този град, в който живеем, сме точно на центъра, точно на площада. И всички ресторанти предлагат едно и също нещо. И ето сега идват храната. И е буквално седем. Тук просто имаше пица. Viene la matriciana, Thank you. Леле. pizza alla burratina. Thank you very much. Thank you. Buon appetito. Bon appetit, thank you. Мале, изглежда добре. Интересно изглежда пицата ти стига. Моята е с трюфел, бората и моцарела общото. На Моята са Ивана нормална паста чили. е готина паста, наистина е готина. Може да я пробваш. Ще я пробвам. Общо взето хапваме набързо и Снимайте нека момент. И отиваме... на разходка. Да, може би ще се разходим. Ще направим една разходка и се прибираме. Да починем, защото утре е голям ден, пак. Може да закрием влога. Или? Да закрием влога, добре. Ако не Еми- видим нищо интересно, това е края. Добре. Ако ви харесва съдържанието, което правим, Да. се абонирайте, харесайте. И коментирайте. Да, коментирайте фидбак. Ако някой е Наистина. гледал до края, кодовата дума е портокал. Благодарим ви. До следващия влог. Така ли се прави? Не знам. Да, за първото ни аутро е. Айде. Да. Знам, че приключих влога, но просто искам да рейтна тая пица с трюфел. Просто аз имам един проблем, хора. Една от първите пици, които пробвах е Франкус и нищо повече не може да бие Франкус. Какво направи по-въпроса? В Италия бях, нищо не се доближава до Франкус. Ето тук съм в италиански ресторант, абсолютно нищо не се доближава до Франкус. Шараут за Франкус.